През нощта ще е ясно и почти тихо, а утре ще е предимно слънчево с временно заблъчаване на отделни места в следобедните часове. Ще духа слаб по крайбрежието до умерен североизточен вятър. Минимална температура за Добрич 16 градуса, максимална 32. До края на седмицата времето ще остане слънчево и горещо.